Имаме истинска приказка, която ни е написана, между другото, от Тихомир Луканов от Враца. Много интересна. Може би финала е малко неочакван. Но предлагам... Твърде неочакван. Да не го споделяме. В крайна сметка, ако не... Да не го споделяме, направо да разкажем приказката. Да разкажем приказката, вие вече ще прецените, защото ние разказваме. Тя си е поучителна, както така. приказка. Ти намерил ли си твоя текст? Я намери го. Те. Те. Здраве. Къде е тази приказка? Всеки му се случва да кихне по време на предаване. Никога не трябва да се сдържа кихане, защото се получават невризми. Не става. Трябва винаги го изкараш. Значи, това е приказката, се казва Вълшебното дудуче. Искате да станем Да разкажем, прави, най-добре. Вълшебното дудуче става просто... Чакай, къде тръгна? Е, там на камерите. Седи тук. Добре. Тримата тенори. Вълшебното дудуче наистина е за музикален инструмент. Краси ти си. Една женица много обичала мъжо си. Омон завалият имал проблем с тоягата. Не може да повдигне самолето, направо за кашмер. Апане, лизане, тегляне, нема шанс. А оно тази жена ги сърбело много, но она си му била верна и не щела никой друг да им ги изпъне гребеня. Да им ги изпъне гребеня, да. И била тази женица един път на екскурзия в арабско и на една чершия, що да види, седи един чичка и надува един дудук. А от една делвичка се подава един смок и се надига. Смок капиняр с две глави. Тя го питала: чиче, то дудук всичко ли мога да отръви и да се надигне? Той е казал: всичко може само да засвири, ама много скъпо. Рекла си она: мерах с пари сега си. Колко и ще да скъпо го повлачам къма, сърби, ще умра, носа не издържа и ще да му посвира на Милан, така се казва мъжа, да изправи зверо по удри, да ми свири от това като чучулига на лански кучан. Речено стороно. Взимала она дудука и немала търпение да се прибере при бако си у дома, да има... Слушай се, при бако. При бако у дома, да има вид закана. Жегление през козината. Мали, е това закана. Дошла си она и най-накрая влезнала от дома при бако си, он разтворил да е ладовина. Разтворил да е ладовина. Разтворил така прозорче да е ладовина, завил се през глава с един бел чаршаф и спи. А она нема търпение да пробва дудучето, взела го и засвирила. Тук завуалирано трябва. Тук завуалирано. То е написано цинично, но аз ще го каза завуалирано. Чудо, нещо под чаршафа се разшавало. Възкресение, Бако го размръдал, ка си спел. Чакай малко. Бако го размръдал, ка си спел. Почнала нашата яко да надува и да свири с една ръка, а с другата си майня дрейт. С една ръка свири, а с другата си майня дрейт. Загорела е много, да. А чаршафа мани, че мръда ми се и надига. Слушай, интересно. Съвлекла се нашата, качила се на кревато, на Дибако и си мисли: мамо, те си как са нанижа, направо ще разпора как съм загорела. Дигнала си един самак чаршафо и тъмът да се надене и какво да види. Дай ти си. Бако спи по очи, а изгъзарите му един глис се подигнал.